Казвам се Светослав Стаменов, управител съм на ITR Management Consult ООД, базирано в град Варна. До сегашната ми кариера няколко пъти съм участвал в различни фирми, но имах така идеята и желанието да създадем такова бизнес звено, което изцяло да бъде управлявано от мен и от съдружниците, с които в момента заедно сме. Така стигнахме до идеята за създаването на ITR Management Consult. Започнахме с един човек първоначално, в последствие с набиране на клиенти се разрасна естествено екипа. Аз съм почти от самото начало във фирмата. Тогава ние бяхме само 3 души, а сега вече сме многократно повече. Фирмата се промени значително от годините, в които съм в нея. Промяната главно е в броя на кадри, броя на проекти, с които се занимава фирмата и броя на партньорите, с които се партнира. Набирането на екип и на клиенти винаги е било като яйцето или кокошката. Общо взето този баланс между това да има проект и екип, да има екип и проект, те са взаимно свързани. Това е първото нещо, което досега стоеше като предизвикателство, което успяхме да го преодолеем успешно и затова и в момента, вече близо 6 години, имаме достатъчно добър тренд на развитие. Вече работим по много различни проекти, в различни сфери. Имаме както български, така и чуждестранни клиенти. От започването му във фирмата до сега съм част от екип, който разработва приложения и поддържа системи на немски клиент в сферата на енергийния сектор. По отношение на услугите, които предлагаме, общо взето могат да се групират в две основни. Консултантските услуги. Тук включваме консултации в областта на Enterprise архитектура, Project Management, управление на портфолио на IT проекти, оптимизация на процеси. Това е частта, която е с консултирането, Software Development. Там в тази част общо взето предоставяме екипи, които на 100% работят за нашите клиенти и подпомагат развоя на техни продукти, софтуерни продукти. В момента актуалният ми проект е към немска фирма, която е в енергийния сектор. Работя по проект, който е в областта на селското стопанство, управление на системи, например за наторяване, поливане, наблюдение. В момента пренаписвам една система, която отговаря за гледането на процеса на изготвяне на едни детайли, които са предназначени за кафе машини, от изготвянето на 3D чертеж до изработването на масово производство. С етикета, който работим, Nearshore IT център Варна, работим в областта на предоставяне на аутсорсинг услуги, но всъщност това не изчерпва визията за нас. Работим и за асемблиране на физически устройства, т.е. съчетаваме аутсорсинг с инженерингова компания, същевременно и продуктова, тъй като разработваме продукти, които са за нашите клиенти. В фирмата съм на длъжност инженер по комуникации. Занимавам се с проектиране, изработка, настройка, тест на хардуерните устройства, които предлагаме като изделия от фирмата. Естествено, ние като може да се нарече по-малка компания, предоставяме доста добра гъвкавост спрямо това, което има като необходимост в нашите клиенти. За мен думата клиент не обхваща целият аспект от комуникация и взаимоотношения с нашите партньори, би ги нарекал, тъй като ние заедно растем, подпомагайки ние като аутсорсинг партньор развитието на техните продукти, съответно допринасяме за тяхното развитие, както и спечелвайки тяхното доверие, това се връща в нашето развитие. Избора на клиенти го правим по критерии, който преди всичко да видим, че има стабилност в клиента срещу нас или партньора, да има ясно дефинирани потребности, които ние да може да отразим или отработим, да помогнем на партньорите. Предизвикателство беше да внедрим не само себе си, но и български екип в един проект на чужд език, в една среда, която не винаги е отворена да говори на английски, който е общ и за двете страни. Бъдейки несигурен да комуникират на английски, беше малко и моята роля като човек, който знае и английски и немски, да помогне на българските колеги да се внедрят малко по-добре в самия проект. Почти 2 години по-късно това, което ме задържа във фирмата, е страхотният екип, който е създаден. В ITRM Consult ми харесва, че работим с съвременни технологии за IT сектора. При
привличаме в екипа и в компанията близкия контакт с мениджмънта, отворената комуникация. Това, което ме задържа е всъщност отношението, гъвкавото работно време и предизвикателствата и нещата, с които се сблъсквам. Преди всичко в екипа и в фирмата се опитвам да наложа приятелска атмосфера, комуникация, която да е изчистена от всякакви отрицателни моменти. От друга страна се опитваме да направим такъв начин на работа и колегиалност в екипа, в която атмосфера или по този начин винаги да има момент на взаимопомощ при необходимост между колегите. За следващите 3-5 години визията, която поне пред мен аз виждам, е нарастване на екипа, в рамките на до 3 години да достигнем между 50 и 100 човека, 5 години може би да надхвърлим 200, разширяване на клиентската база не само в така наречен DACH регион, Германия, Австрия, Швейцария, но и в Бенилюкс, тук говорим за Белгия, Холандия, Люксембург, скандинавските страни, за да може да обхванем основните играчи в Европа. В моите очи фирмата трябва да расте.